Айде, влизай, момче, бързо, пръча, пръча, влизай, влизай, ти каза. Менки, айде малко мерце така, малко мерце. Чакай, ти сега колко. Абе, аз казах, вътре, влизай, ей! Аз съм от тука. Ученикът тука ще учи. Ех, Европа, Европа. Там челяк може да се образува. А тук какво? Едно нищо. Първо трябва да знае матерния си език. За да види си някаква полза на народа си. Българите трябва да се учи по. Българите са нищо на света. Аз лично да оценявам езика. Каква полза от него? Ти си сега, аз съм. Българ. Ставаш. Аз не стейто съм българи. Имам да си хваля гърделея сигато си. Чуркин не знаеш, че български род месът най-долен, най-прост, най-хубав през съседните негови народи, които са веки достигнали в един доста горен степен на просвещението, където българите чезнат още невежество и неученост. Те не са слабата училища, гимназия, академия, университет. И след те не са учени мъже, списатели, стихотворци, ритори и тям подобни, а? Който ми сме да отгадава от тези, майка си в вас. Всичко ти с това събуждение, които сложат ти, че не познаваш никакви филологически и исторически изнимане на майка на Исуска. Които са на това постоги са вече. А те може да ме докажеш. Така се произложи от главата на един учен мъж. Кой? Другия кабинет, който пръв писа и доказа, че си гърна на Степан и ти е майка на Исуска. Не се възнамерявам да почна начинения, занимаващи се с предателство на просташки един език. Аз се благодаря по-добре на четвърто Гилитови, Сократови, Омерови, Платонови. Не се възнамерявам да почна начинения, занимаващи се с предателство на просташки един език. Аз се благодаря по-добре на четвърто Демостенови, Токидитови, Сократови, Омерови и Платонови списания елински, които се изумят всичкото европейско посещение и образование. Вие имате пати ли го ведо? Всичките ни български, моите български свети личности, които сложат от нашия род. Свети, свети Кирил Методий, не бяха ли първите, които приведоха проповядване на Словото Божие? А? Що искаш да ми кажеш това? Били българи, че какво? Какво ли? Сам, ти ти си малко за заблуждена! Когато като си отделила останалци, кои да се скитат по сини места, дето стане жертва на разделени елински от тези. Какво правите, братите? Как какво? Бием са! Прилича ли на вас тъй да си гневите? Сте изпрепили никога не ще се видим щастливци нито на този свят, нито на този. Или ще бъдем към обезняване или към обедняване. Ние българите трябва да имаме всякакви съединени духовите си, без да гледаме нашите особени лични интереси. Тогава чак ще бъдем угодни на Бога, на човеците и на самите нас. Ебе. Ами да. Месю, мадам и мадмуазел, трябва да знаете, че днес всичкият свят значи срамадни крачки към цивилизацията. И само вие сте останали в темнота. Бай, скъпи! Кога е тъй, както се върнали културите, антериите и гашите, тъй също трябва да си научите да носите панталони, фустани, корсети и пърдесю и да махнете тези просташки кора, за да си научите на европейските данцове. Тогава с който ви видиш, ще каже правос, тези са стъпали в пътя на цивилизацията. Се знае, на тия рокли и сухмани не мязат тия мечешки хора. Вие трябва да се научите на полка, валс, кадрил и мазурка. От тези европейски данцове тялото ви ще се получука. Пар екзампъл, ръцете и снагата ви ще се скършат точно като на нас, европейците. Ти тук вече го. Ух, той ги лъсти като дявол нечестив, че го гледат като маймуни. Негова милост, мушумър Гавридрес, има право. Нека си ги гледаме цивилизацията, защото нейна милост ни прави хора. И от тебе, за две пари кокали. Вуаля! Пар екзампъл, по
цивилизацията ще бъде, ако всеки момък кавалер захване една мома дама и започне да дансува. Негова милост, посилна Габриле, си много хубаво поговорява. От три по-хубаво бива ли? Атансион! Ще захванете от левия крак. Он джо троа! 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 Он джо... Како хубаво, како цивилизовано! И я гледай как ги търчи като патки! Музика! Он джо троа! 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 Гледай, гледай! Лилио! Ума, имат ли нашите ергени да се оставят на един бог знае каква вяра да ги лъсти? Оставиха си българското хоро, пазеха да се тлекнат. Тук рекли ня-тря-тря, ня-тря-тря. Безпътна работа! Ах, проклетия му грък! Добър ден! Ще ви покажа инструкция за оцеляване при извънредни ситуации. Млекцето може да е отделно. За мен един чай или не? Хайде да е кафе или... Кафе или чай? Какъв е чай? Английски. Тогава чай с мед, не кафе. Бисквитка има ли към кафето? Естествено. Тогава моля, аз променям. От чай оставам на кафе. Кафе с мляко ли? Не знам. Без мляко, така ли? Изяде? Гледайте си работата! Позвай тогава! Чай! Но бисквитка има ли към чая? По принцип към чая няма бисквитка. А какво има? Кексче! Чудесно! Чай с кексче! Какво да е кексчето? А какви има? Плодово кокос шоколад. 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 Да? Добре. Защо? А, нищо! Добре тогава, нека да е плодово кексче. Плодово кексче. Така ли? Е, даре, плодовете, нали за здравето? Да, добре, даре, господа, пиете са поръчките. Извинете, казах ти, че към чай има кексчета. Има едно кексче. Тогава променям поръчката си. От кафе сменям на чай. Какво да е кексчето към него? А какви видове има? Плодово кокос шоколад и лешник. Лешник. Добре, лежа колко кексче. На мен не ми казахте, че има лешник. Съжалявам, искате ли? Не, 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 оставам на шоколад. За вас записах плодово. Не, не, аз казах шоколад. Какво ви е кафето? Бразилско. С кофеин. Без кофеин. Абсолютно натурално, хай не повторимо, предразполага към уют. Да. Добре. Да, приети са поръчите, дами и господа. Нещо друго? Аз искам да поръчам още един чай.